ще ви призная нещо лично. Аз обичам две неща в този живот. Да пиша книги и да гледам турски сериали. Даже понякога жена ми вика, дай да пуснем матча. Аз викам, щом не играе Борнемут, ще си гледам Квартала на богатите. Така сядам, гледам си Квартала на богатите и плача. До днес разбрах, че драмите не са само в турските сериали, а и в истинския живот. Вижте, известен актьор от турски сериали заколи баща си. Аз не мога да разбера защо ръкопляскате на тая трагична новина. Хората колят бащите си, син, баща си, дядо, баба си, вуйчо, чичо си. Вие се смеете. Да не дава Господ. И Аллах да не дава. За да коментира тази постъпка по-зловеща от изневярата на Тахсин, която изневери на Фикрет в листопад, аз съм поканил най-авторитетния баща при мене, Али Реза. Али, ще се видим с теб след малко, а сега ще пусна сигнал за реклами. Уважаеми зрители, вие гледате шоуто на Слави, но Слави го няма. Къде? Няма го бенда, няма го балета. Само дамаджаната на Слави седи тук. Това е дамаджаната, от която той пие ракия по време на предаване. Дай на мен. А при мен е Али Реза по повод на голяма драма в Турция. Един актьор от сериали е заклал баща си. Как си, Али? Така като ме гледаш, как съм? Пиш. Това е нож. Това е нож. Да, нож е. Да. Заби го, сина ми. Ах, на татко непрокопственика. Аз го обичам. Син ми е. Като ме наръга, го ударих с брадвата. Ама с тъпото. Кръвчица ми е. Не мога да повярвам, Али. Те се чуло и видео син баща си да наръга. Келеметор, това не е най-лошото. А кое? Той и други неща ми е правил, но ме е срам да кажа. Не дей. Ще го кажа. Сега съм баджанак с жена ми по линия на сина ми. Лошо ли ти е? Али, не умирай. Моля те, не умирай. Няма, ще държа. Не ти ли е лошо с този нож в гърба? Леко ми се повръща. Да! Не. Какво не? Сега играя в най-новия турски сериал Юлю Ясам. Живите мъртви. Зомби съм. Турските зомбита са много по-зли от обикновените зомбита. Защо?
Размина ми се. Ръгат ме не само в гърба. А и в други места. Не само в гърба, а и в други места. Не думай. Али, Да? във Фейсбук видях, Кога? че има страница да помогнем на Али Реза да спре да страда. Как ще коментираш? И сина ми е видял. Искал е да прекрати бъките ми на тати момчето. Искам да му кажа. İç girbeli gırbezerini ahırdı gözü bakırdı. Aşk mısın bakırdı yanına. Neresi bede? Какво му каза? Казах му, нещастник. Приписал съм колата и апартамента в коша да са на брат ти Айхан. Но да очакваме ли продължение на листопад? Не знам. Не знам. Не помниш ли, че аз обрях миналата серия? Кога? İç girbili. Ektimini aktana na atanas. Ахърде барини за рана. İmam Bevda. Ektimini. Ако ще си тук бегнете так. Спокойно, Ивчо, спокойно. Сега ще играя в нов сериал. Кога? Тази есен. Сериалът се казва "С България в сърцето". Аз играя капитан Петко Войвода, а каванчета Тлату играе малък Петко. Но разкрий ни малко от сюжета. Добре. В първа серия аз и каванчета Тлату хващаме Мехмет и го питаме: "Пенис библюкче, демек Мехмет, расте ли пишката?" А кой играе Мехмет? Асен Блатечки. Асен Блатечки с кожено яке, цигара в уста и попишка. Това е. Пускай сигнала. Каква драма? 2 часа ми е само излизането. Заповядай. Уважаеми, Имам още половин час излизане да бъда. уважаеми зрители, сега ще ви разкажа една поучителна история. Али, добре ли си, Али? Видях моя брат от 40 години. Не. Понапълнял се малко. Айде се видиме.